Здравейте! Отново сядам пред камерата, защото имам желание да ви разкажа малко повече за йога, но от една различна гледна точка. Да, знам, изключително много информация има за този вид практика. В тази информация може да съберете изключително много данни за това колко положителен ефект има йога във всяко едно направление за човека, както физика, така и ум, така и емоции. Но за онези, които не са практикували йога, има някои скрити тайни, които няма как да знаеш, няма как да стигнеш до тях, ако не си влязъл в практика. Първо, което бих искала да ви кажа е, че йога не е средство да избягаме от света, в който живеем. Йога е средство, с което можем да се уединим, можем да посветим време за себе си, но също така, докато се уединяваме и отделяме време за себе си, всъщност ние се подготвяме да станем още по-добри за света, в който живеем. По-добри в отношение на това да сме по-добри хора, да сме по-успешни, да сме по-щастливи, да сме по-благодарни. Защото когато практикуваш йога, в различните практики ти се налага да преливаш от асана в асана. Абсолютно същото е като в живота, когато се налага да преливаш от ангажимент в ангажимент. Има практики, в които е необходимо да останеш на едно място и просто да балансираш, да задържиш това, което имаш в момента, точно както в живота. Има практики, в които се налага да се обърнеш изключително дълбоко вътре в себе си и да чуеш вътрешния си глас. Абсолютно същото се налага и в живота, когато е настъпил момента да се вземат важни решения. Има практики, в които изцяло вниманието ни е в посока дишане и през дишането ние успяваме да почистим тялото си, да почистим съзнанието си, да почистим емоциите си, така че да успеем да бъдем с много по-ясно съзнание, с много по-спокойни чувства и много по-здраво тяло. По същия начин в живота има моменти, в които е необходимо да почистим себе си, да почистим ежедневието си, да почистим взаимоотношенията си, да почистим навиците си. Така че, когато един човек свикне на постелката да се самонаблюдава, да знае кое е полезно за него и кое не е, съответно да избягва онова, което не е полезно и да развива онова, което му носи още по-добри усещания, примерно да разтягаш все повече тялото, да извиваш все повече тялото, тогава този човек абсолютно придобива в същите умения и за живота. Той не би задържал в живота си нещо, което не е полезно за него. И в същото време би развивал точно обратното. Много е важно, когато хората решат да влязат в практика по йога, да са готови за това, че йога не е просто едно занимание. Влизаш, излизаш и после, когато се сетиш или ако изобщо се сетиш, йога е начин на живот. Йога е път, през който, опознавайки себе си, развивайки себе си, различни качества, които си нямал или които си имал, но са били закърнели,
развивайки усетността за онова, което се случва в теб и около теб, всъщност те прави по-добър човек. Правите по-осъзнат, правите по-успешен, правите по-благодарен, правите по-щастлив, правите по-ценящ. Ценящ всичко онова, което имаш в живота си. И така, ако влезете в практика прана виняса, флоу йога, ще се уверите колко много енергия има във вас и колко може да приливате от една асана в друга и да поддържате потока на живота винаги толкова силен, толкова вдъхновяващ и мотивиращ. Ако влезете в практика фюжън йога, тогава ще си спомните, че радостта е вътре във вас и е необходимо като всяко едно нещо просто да насочите вниманието си към нея и да се погрижите за нея, така че тя да се прояви и да напълни сърцето ви с хубави емоции. Ако влезете в практика йога за жени, то тогава по-прекрасната част от населението на нашия свят ще усети колко специална, красива, топла, нежна, грижовна, обична е женската енергия, която носи в себе си и колко много е съграждаща тя, колко е творческа, колко красива е. И разбира се, да и даде шанс тя да се проявява, увеличава и да носи след себе си само хубави неща. Ако влезете в практика тройна сила, там ще бъдете приятно изненадани начина, по който сме обединили йога, дишане, но едно такова малко по-специфично като ритъм дишане и маслата. Тези прекрасни източници на енергия, на здраве, на подкрепа от растенията в природата. И тогава ще осъзнаете, че дори от гледна точка на пъстрота, на цветност, йога прилича на живота и света, в който живеем, защото тя може да ви предостави изключително много гледни точки, през които обаче винаги да се чувствате добре, да се чувствате все по-спокойни, да се чувствате все по-здрави и в същото време една от думите, които обожавам да използвам в последната година или години, може би, това е вдъхновение. Защото като че ли на съвременния човек му липсва вдъхновение да живее живота, който му е даден по рождение. Каня ви, добре сте дошли, докоснете се до наистина това специално нещо наречено йога, което е дар за съвременните хора. За заниманията в залата може да откриете графика на сайта mariayogaoils.com, който се обновява месец за месец и ако решите да се присъедините, е необходимо да се обадите и да запазите своето място предварително. А за онези от вас, които не са от Бургас и дори да имат желание, не могат да стигнат до залата, каня да се присъединят в нашото онлайн студио, където може да практикувате във всеки един момент на деня, на седмицата, на месеца и да зареждате деня си или пък да почиствате съзнанието, ума и тялото си в края на деня. В време, в момент, в който за вас е възможно най-удобно и приятно. За мен ще бъде удоволствие да споделя онова, до което съм достигнала, да споделя начина, по който аз преодолявам, справям се, нося си радост, ценя живота, така че и вие да
го правите и да бъдете щастливи от всичко това, което имате. Ето защо накрая на това видео ще пожелая на всички нас, нека бъдем щастливи. Ще ви очаквам. До много скоро!